Здравейте хора, аз съм Сави и днес малко по-късно имах работа, така че извинете ме, от че ще се започваме стрима, ще започнем с UFC, ще продължим с най-интересни игри, с Minecraft, с League of Legends, сигурно ще играем малко повече League of Legends днес, защото ми се играе наистина, затова елате, ще имате възможността да играете заедно с мен, ще има игра с фенове, така че елате на линка, който в момента е на екраните ви и ще бъде долу в описанието twitch.tv на конечертичка суперслави с 2 ита. Чакам ви там от 6 часа и чао чао.